канал. Това е Валерия. Здравейте! И тя започва канал, както вече забелязахте. Ще правим главно двете видеоклипове. Сега ти се представи. Аз съм Валерия Бакалова. Да, и от град Стара Загора. И е трети клас за четвърти. Така че можете да посетите и моя канал, Мони Велева, ако още не сте го видели. Ви препоръчвам да отидете. Така че вече започваме да снимаме канал, аз ще ви помагам, тъй като тя е малко събежлива понякога. Така че кажи нещо друго. За какво ще са клиповете? За различни неща. За каквото се сетим. Да. Всъщност най-много ще има предизвикателства и такива подобни работи. Зад камерата е Денис, който снима. Дай да покажа. Това е... Hello! Той може би ще ни е режисьор или нещо такова, не знам. Той ще снима клиповете сигурно, не знам. Така че да, Валерия казва да пускаш нещо друго. Довиждане. И довиждане от мен. Чао!